Навършват се 104 години от рождението на академик Николай Хайтов, класик на българската литература, чието творчество и живот са изцяло посветени на България. Сред най-известните му книги са сборниците «Диви разкази» и «Шумки от Габър». Сред най-добрите български филми са тези по негови сценарии – «Козият рок», «Мъжки времена», сериалът «Капитан Петково и вода» и много други. Мисията в живота на Николай Хайтов е да докаже, че гробът на Васил Левски е в църквата Света Петка Самарджийска в София. Писателят се бори срещу съсипването на природата и обезлюдяването на българските села, срещу навлизането на чужди думи в нашия език и реформите в образователната система, която отрежда все по-малко място на героите, загинали за свободата на България. Детството на Николай Хайтов минава в глад и мизерия. Работи от 10 годишен за своето оцеляване и със собствени сили завършва гимназия и Софийски университет със специалност лесовъдство. Изявява се като директор на няколко горски стопанства, като прави невиждани за времето си реформи. Осигурява безплатни жилища, храна и униформи на работниците си. Комунистическите управници се опитват да го тикнат в затвора заради тези негови своеволия, но в съда Хайтов доказва, че е невинен. В годините на прехода Николай Хайтов издига национализма като единствен път към съхраняването ни като народ и държава. Участва в предаванията на СКАТ, която определя като най-българската телевизия. Тази телевизия, съвсем определено казано, работи с грижа за България, с обич за България. Има в нея нещо така родолюбиво в най-хубавия смисъл на думата. Телевизия СКАТ приема Николай Хайтов за свой патрон – популяризира личността и делото му и следва неговите завети.